аз малко, може би, повече съм си позволявала да отсъствам от тренировката и тя не забелязваше. Той каза, а може ли малко по-ведри кадри да има, защото всичките си кадри, всички са много нещастни. Всъщност аз съгласих реално да бъда тренировка със сина. Аз бях на 100% сигурна, че вие ще вземете златен медал. Защо? Осъзнах, че всъщност е дошъл един момент, в който трябва да се оттеглят. Няма как да не ви попитам за случая с Цвети Стоянова. От позицията на времето успяхте ли да си обясните какво се случи тогава? Тоест има неща, които бихте искал да й кажете. Здравейте, казвам се Лаура Трац, а вие гледате Отвъд подиума – разговори за гимнастиката. Днес наш гост е световната и европейска шампионка, медалистка от Олимпийските игри в Рио, колекционерът на титли като помощник-треньор на ансамбълът на България – Михаела Маевска. Много благодаря, че приехте поканата и сте тук да поговорим за гимнастика. Здравей, аз също много се радвам, че съм ваш гост. Надявам се, че ще научим някакви по-интересни неща, които сме чували. Аз също много се радвам. Искам от името на целия екип да кажа честито и желаем лека подготовка за най-голямата титла в живота на една жена, това да бъде майка. Благодаря. Имахте ли предусещане за пола на бебето? Аз до последна си мислих, че ще е момче и когато всъщност отворих гардероба и видях розово, направо бях в шок. Естествено, винаги съм си представила, че има момиченце, но до последно си мислих, че е момче и си бях примерила, че е момче. Мечтаете за перфектното семейство и сте го казвала не веднъж. Кои са принципите, които ще спазвате, за да го съхраните такова? Така е, винаги съм искала да имам перфектно семейство. За съжаление, установих, че няма как да го комбинирам за момента с гимнастиката. Затова трябва да съм по-отдадена съпруга, защото няма как да се случат нещата, ако искаш да имаш перфектно семейство. И си мисля, че едно детенце, което винаги съм искала така много силно, за мен ще е перфектният завършък на всичко. Да, изпечелихте всички титли професионално. Сега е момента да се отдадете на личния си живот. Предвид това, че вече знаем пола на бебето, бихте ли записали дъщеричката си на гимнастика? Бих я записала, ако самото дете има желание. Естествено, бих я записала за култура, със сигурност. Определено път е много дълъг. Ако вече тя сама иска и има желание, естествено, че ще я позволя. Когато вашата майка е бременна с вас, Мария Тадукова я среща и казва, ако това бебе е момиче, да ми я доведеш в залата. При вас това нещо е съдба и на 7 годинки попадате в залата за художествена гимнастика. Какво спомняте от първата си тренировка? Всъщност, първото ми влизане в залата и в момента, в който видях тренировката, толкова ми се стои строго, че аз се разплаках и казах, че не искам. И исках мама да ме върне обратно. Това ми беше първия спомен, след което прекарах така известно време при нея и всъщност тя се отказа и отидах при друга треньорка и така продължих. Станимира Толева е първата ви треньорка? Първата ми официално, да. Като изключим госпожата, която се разревах. Какъв бе нейният подход? Как тя запали желанието ви и любовта ви към художествената гимнастика? Ами тя беше един много отдаден треньор и много млад.
Всъщност не се разбирахме особено много, но въпреки това нещата вървяха много добре. Станах два пъти републиканска шампионка на България тогава за деца 10-12 години. И постепенно мечтата ми се измести това да вляза в ансамбъл и това ми беше конкретната цел, да отида да играя в ансамбъл. И годините, в които трябваше да седа индивидуално, бяха доста така тежки, с не особено голямо желание, но в крайна сметка успях да стигна до 14 години, за да вляза първо в ансамбъл девойки. След което се върнах при Станимира, защото ансамбъл девойки само една година продължава. И имах още година и половина, в която трябваше да стана на 16, за да вляза в ансамбъл жени, която пак беше много тежка. Почти нямах никакви успехи като състезател в индивидуалното. Всеки ден ме изгонваше от тренировка. И така ми беше доста тежко, но въпреки това най-накрая се класирах за ансамбъл. Тогава влязахме само две гимнастички като резерви всъщност. Той имаше отбор, но нямаше как да ги сменят. Аз всъщност бях 3 години резерва, докато дойде моят момент да вляза да играя и аз. А как се справяше Станимира в тези ситуации? Как тя ви мотивираше да продължите? Какви бяха методите, които използваше? Ами, доста често викаше баща ми и майка ми. Всъщност те също бяха хората, които така доста ме подкрепиха тогава, защото казаха, че всъщност съм си дала много голяма част, нали, от живота в тази гимнастика и сега не мога да се откажа преди да започна всъщност съществената част. И така те доста се застъпваха за мен, докато аз някакви пубертетски истории за ме гонили. Но въпреки това съм щастлива, че и тя успя и те успяха да ме задържат. Да, това е страхотно. Подкрепата на родителите е безценна. Чувала съм, че дори майка ви е шила триката за целия отбор, когато сте били малки. Така е, да. И то за една вечер се е налагало да шия 6 трика за ансамбъл. Тогава бяха по 6 гимнастички. И понеже нямаше клуба така възможности, толкова много, и майка ми беше шивачка и се наемаше с тази така неприятна толкова работа за една вечер до 6-6 така. Но въпреки това сме се справили и цвичките тя ми е шила, всичко. А амбициозни родители ли бяха? Ами не бих казала, че са най-амбициозните родители, но като видяха, че гимнастиката ме върви, определено ме подкрепиха. Имате и сестра, по-голяма. Приличате ли си? И всъщност някои хора казват, че си приличаме, но като цяло сме два много различни човека. Тя е много по-отворена от мене, по-комуникативна. Като цяло ще... Тя занимава ли се с гимнастика? Не, никога не се е занимава с гимнастика. Им беше известно време баскетболистка преди много години, но се наложи да се откаже поради проблеми с колената, които всъщност аз имах, но моите бяха малко по-в лека степен. А смятате ли, че спорта и дисциплината, отдадеността е било нещо, което е направило разликата в характерите между двете? Със сигурност. Аз съм много по-търпелива, може би, от нея. И просто мене ме е повлякло повече спорта, а пък нея други неща. Вече споменахте любовта си към ансамбловата дисциплина. Кое най-много ви харесва? Ами най-много ми харесва това, че никога не съм била сама на килима и че винаги съм можела да разчитам на още 4 момичета до мен. Докато като бях индивидуално, дори ми се случвало да си забравям съчетанието и седа така и се оглеждам и не знам какво направя сега. Докато някакси, когато си с някой, докато сещаш подкрепа и винаги, че ще ти помогне в някакъв момент, ако се наложи. Мечтата ви да тренирате отново в колектив се сбъдва през 2007 година, когато сте приета като резерва, вече го споменахте, на ансамбъл жени. Колко труден и дълъг бе пътя до основния състав? Ами всъщност беше ми много труден пътя, защото тогава вече бях на една възраст, която
исках да, нали, да играя. Знаех, че примерно имам качества, че съм добра гимнастичка, но в един момент, когато виждам, че това нещо не се случва, отново изпадах в ситуации, в които исках да си тръгна, за да имам да отида да работя нещо, за да изкарвам пари. Но защото тогава не получавахме никакви заплати, нали, по това време. И пак така по този начин, едва съм се задържала, но въпреки това съм успяла. А какво беше ежедневието ви като резерва на ансамбъла? Беше много интересно, защото аз, когато влязах всъщност, треньорка беше Лили Игнатова. И тя в един момент остана сама като треньор, нямаше помощник треньор, работеше се с един хореограф и аз малко, може би, повече съм си позволявала да отсъства в тренировката и тя не забелязваше. Какво правихте през това време? Ами, всъщност, лятно време имахме един басейн отзаде и понеже задата беше много топло, се е случвало много често да ходя, влизам в басейна и се вещам залата. Или отивам да си хапна нещо. Определено тръгвала съм си дори някой път и после на следващия ден питам дали е питала за мене. Те казват, не, не се е сетила. И някакси между капките така съм вървяла или просто тя си е затворила очите, не знам. Така и не разбрах до ден днешен, но така една година доста си се позабавлявах. В същото време и доста понапълнях, естествено, защото слизах по време на тренировка да ям. Дори не мога да си го представя. И все пак, как се преборихте да влезнете в основния състав на световното първенство в МИЕ? Играете в едното съчетание? Всъщност, след това, след тази една година, която така се забавлявах доста, Линатова напусна, дойде друга треньорка Камелия Дуновска, и всъщност тя трябваше да довърши отбора до Олимпиадата. Имаше половин година, мисля, че някъде, до 2008 в Олимпиадата в Пекин. И тогава всъщност се наложи аз да направя едно преместване от моя клуб академик. Се премести в Копиляна с моята треньорка Станимира. Тя реши да се премести. Аз казах, добре, тогава, нали, аз ще се преместя, въпреки че, нали, за мен не беше особено голямо значение в кой клуб съм тогава, защото аз бях националния отбор. Да. И се преместих, след което разбрах, че след като се откажат тези момичета от Пекин, ще дойдат да тренират всъщност тези, които бяха бронзови медалистки от Олимпиадата в Атина. Се подготвят на друга зала с друг треньор и всъщност те бяха само 4. И в един момент, един ден Иляна идва в залата и ми казва, Михайла, ти заминаваш на Герена. И аз съм в шок. Как така? Къде отивам? Какво ще правя там? Отиваш да помагаш на другите, защото те трябваше първо да се явят на конкурс, нали, за националния. Но тогава правилата бяха да играят в група. И те имаха измислени съчетания, доколкото знам, са имали така 2-3 опита с други момичета, които да отидат да играят с тях, но се отказвали. И аз отидах на Герена, играх с тях известно време. Олимпиадата мина. Аз поиграх, но дойде едно друго момиче, което иска да играе пак в ансамбъл. А беше отново от Олимпиадата? От индивидуалистите? От индивидуалното трябваше да играе в ансамбъл с тях на теста. Пък аз вече бях национален, нямаше нужда да играя на този тест. И тя, това беше Стела Султанова, тя всъщност реши, че играе в ансамбъл и пусна с тях и аз пак останах резерва за известно време, но знаех, че е за кратко, нали, надявах се да е за кратко. След което вече ги приеха всичките тези момичета. Всъщност те тогава тренираха при Ина Ананиева. Приеха ги, аз отидах вече пак на Раковски да тренирам заедно с тях и тогава ме вкараха да играя в едно съчетание. Играх в съчетанието с 5 обръча. Пък едно друго момиче игра в лентите и топките тогава. И всъщност
така играхме една година. Ходихме на световното в МИЕ. Не се представихме добре. Те всичките се отказаха и всъщност само аз останах. А от това световно какво си спомняте? Това е последното състезание за този отбор, а на вас това ви е първото голямо състезание? Ами на мен беше ми първото голямо състезание. За мен беше много вълнуващо, също така много се притеснявах, защото те бяха много по-големи от мене. Но някакси спомена от тогава ми беше, че Иляна до ден днешен казвах, това състезание беше най-тежкото в живота ми, до вече мина. И аз викам ми, да, беше тежко, нали, ма чак, нали, най-тежкото така. Притеснявахте ли се? Разбира се, да, притеснявах се първо световно. Също преди това бях играла на едно световно, само на галата. Защото така замествах една гимнастичка до последно, две седмици преди да дойде световното. Тя си влезе да играе, защото беше с травма. И аз пак останах отстрани, но въпреки това не пусках да играя на галата. И за мен това беше пак някаква вид щастие, нали? Нещо се е случило. По-късно събират вече новия отбор, вашия отбор. На първите тренировки обаче вие не присъствате, тъй като се възстановявате от травма на коляното. Тогава притеснявахте ли се дали ще успеете да влезете този път в състава и дали ще се сработите с новите момичета? Определено се притеснявах. Те бяха по-млади, по-заредени с енергия. Моята травма така да се наложи около един месец да не играя. А каква точно беше травмата? Ами имах шлатер, на който му се беше отчупило парченце и се беше забило сухожилието. Mm-hmm. И всъщност това ми създаваше проблеми още от девойки, когато бях на 15. Но във времето това нещо се обостри и прецених, че тогава е момент, в който може да се случи тази операция, за да продължа след това, нали, без проблем. И затова я направихме след това световно в МИЕ. Отидах в залата, те вече бяха измислили съчетанията и всъщност аз викам и сега какво ще правя, аз пак съм на никъде, ще играя ли, няма ли да играя. В крайна сметка така съдбата, не знам, може би за мен, нали, по добър начин, може би за някой не толкова добър, но едното момиче си изкълчи крака и влязах аз да играя в две съчетания изведнъж. Беше ми така доста тежко, защото когато се мисли едно съчетание, ако не присъщаш с него, след това да научиш място на някой друг се едно е много по-сложно, отколкото да е направено по теб. И аз правих някакви елементи, където за мен бяха много безумни и трябваше да играя през цялото време с лента. Аз не че не харесвам лента, но за мен това е много труден уред. И ръката ми след всяко съчетание беше просто е така, дигах я така и я пусках. Не можех да я движа. Но... А как се сработихте с момичетата в началото? Ами... Трудно, някой от тях ги беше страх от мене. Което е много странно, защото аз съм добър човек. И Стефи е споделяла, че е било страх от Моня. Да, всъщност Хриси, която ми е една от най-близките приятелки, беше страх от мене. Аз просто, когато съм в залата, съм малко по-такъв бурсук човек и някой път, като не съм на кеф, може би не съм поздравяла, не знам. Тя така ми казва. И ги казва, че много се притесняват мене, но добре, че Рени, която всъщност е колкото мен е, нали, горе-долу и тя има така история, подобна на моята. Така бяхме на една възраст и малко по малко, нали, с другите, но като цяло не беше трудно да се сработим. След първото европейско в Бремен понасяте много тежка критика от страна на специалистите в художествената гимнастика. Как в такъв момент запазихте мотивацията си? И четохте ли нещата, които се изписват? Всъщност тогава, Боже би, беше единствената година, в която съм чела някога някакви неща, които писали за нас. Първи и последен път. Съжалихте ли?
Ами не, не съм съжалила, защото трябваше да науча какво е мнението на хората. Нали, да знае, може би това пък по някакъв начин ни е стимулирало и ни е накарало там нататък да продължим да се борим и да покажем, че всъщност не сме провал. Тоест тази критика ви се отрази позитивно и градивно? Така мисля и мисля, че така и се получи след това. А кои бяха нещата, които няма да запомните от тези, които прочетохте? Ами, имаше коментари, че съчетанията са ни като за погребени. И сега, може би, наистина са били най-добрите съчетания, които сме имали със сигурност, но такъв е бил момент, такъв е бил периода, така е преценила треньорката ни, но... И все пак променяте едното от съчетанията след Европейското първенство. Променяте музиката. Да, това, което беше за погребение, го променихме. И всъщност се получи едно много симпатично съчетание, много харесвано на принцеса Анастасия, с което всъщност завоювахме първия ни бронзов медал от световно първенство. Това съчетание по-свое ли го чувствахте? Определено беше много приятно да го играя дори. По никакъв начин не ме е затруднявало. Дори другите ми се чудиха, защото аз им казвам, добре, аз не се притеснявам на нито един елемент на това съчетание. И аз си го е така. И как така? Езика ми... Не знам. А съжалихте ли, че не променихте и другото съчетание? Тъй като той е по-малко по-нестандартен музикален съпровод за художествената гимнастика, искаше ли ви се? Знам, че вашия хореограф Людмил Коцев, Бог да го прости, е бил много против тази музика. Да, тя определено не беше негов тип музика, но тогава мисля, че не сме размишлявали по този начин до такава степен да преценим дали трябва да се смени или не от наша страна. Нали? Затова сме разчитали на треньорите. Какво изпитахте в момента, в който разбрахте, че печелите бронзовия медал на световното? След тази година и след толкова понесени критики. Пак беше много забавно, защото тогава един от най-силните ни конкуренти беше Израел. И те не успяха да си вземат медал, обаче ние с нашите медали, европейско беше в Москва в една огромна зала, взимаме си медалите и ходим, тичаме и ни показваме с нея. Вижте, вижте, ние имаме медали. Точно като малки деца, но беше много смешно и сладко. А повярвахте ли си, че можете за в бъдеще след този медал? Повярвахме си, да, повярвахме си. Наистина за нас беше това много щастлив момент и продължихме да се борим. А какви бяха отношенията ви с другите отбори? За Израел разбрахме, че не сте се харесвали особено. Ами... Не сме, по принцип, за всички сме били общо взето контактни, но като цяло, когато си в състезателна обстановка, нямаш възможност да комуникираш много-много с останалите и се притесняваш дали някой няма да ти каже, че се скара, че си казал здравей или нещо такова. През 2011 година се провежда първата световна купа в София. Какво си спомняте от нея? И някак си ние сега си спомням как присъствах и бях в публиката и залата се тресеше. Това ви се е случвало за пръв път. По някакъв начин на нашата първа световна купа ние бяхме подготвени какво ще се случи, докато вие, предполагам, не сте очаквали чак такъв отзвук на успехите ви. Но определено най-трудните ми състезания са били под родна публика. Винаги съм се притеснявала двойно повече. И дори тогава залата наистина се тресеше, беше фул. Но същото време е супер зареждащо. Направо само е така, може би това е единственото нещо, което ми липсва като емоция сега, като не съм на килима. Вие успявате да спечелите въпросната световна купа. Какво беше тогава, когато сте защитили труда си и сте зарадвали родната публика? Чувствахме се по-силни, наистина определено по... Знаехме, че ни чакат само хубави неща и това ни мотивираше още повече и още повече за напред. Тоест си повярвахте, че можете да спечелите световната титула в Монпелие, както се случи? Не.
Не сме, не, сигурни, чак до такава не сме си мечтали, нали, за това нещо, но това наистина в Монпелие, световното първенство, медалите, които спечелихме, бяха много за нас изненадващи. Разбира се, знаем, че когато си подородна публика, малко или много ти помага в класирането и във всичко, нали? Но в Монпелие никога не сме го очаквали. Това беше, това за мен е между другото един от най-така хубавите моменти, защото беше най-неочакван. Но преди да дойде този хубав момент, имате едно истинско приключение с лагера преди световното. Разкажете ни малко повече за условията тогава. Много се изговори на тази тема, но вие в отбора как се чувствахте? Ами аз, моите спомени, освен на това, което се каза там, че сме лагерували на хотели, които са били за икономки. Аз спомням, че нищо не ми хареса от това, което ни даваха за ядене. И много пъти Иляна ме караше да ям на сила. Аз казах, не искам, не мога, нали? Просто ще го върна. И с единството, с което успяваше да ме накара за нещо, като каже, сега ако не го издете това, я станете медалисти. И аз се насилвах да го ям, въпреки това беше ужасно. Въобще не харесвам френската кухня, съжалявам. Но някакси не е моя тип. И това са ми така от най-тежките там спомени за храната. Чувала съм, че е имало и евакуация. Вие смятахте ли, че това е нападение от Ливан? И как приехте ситуацията? Всъщност на мен беше много смешно. Защото реакцията на Иляна беше много смешна. Разкажете ни повече за тази ситуация. Значи така, почна да се чува, нали, сигнала за евакуация, след което, нали, нашия хореограф тогава, той знаеше френски език и каза, че трябва да се евакуираме навън. Нали, това е сигнал. И тя стана. Тръгна, без дори да каже, тръгвайте, момичета, нали, излизаме всички. Просто тръгна първа и толкова беше смешна и в такъв шок, че не знаеш къде се намира. Звънна там на нас по телефона, нападат ни, какво ще правим сега, бързо. И на мен беше смешно, защото ние сме били малки, не сме разбирали чак толкова много от... Малко евакуация от тренировката. За нас беше почивка, точно така. И все пак някой от вас изплаши ли се от реакцията на треньора най-малко? Не мисля. Освен световната титла, която вече споменахте, печелите и бронз многобоя и квота. По-спокойно ли дишахте след това? Ами, всъщност, това ми е много смешно било винаги, че като вземем квота, че ни е по-спокойно, въобще не е така. Отговорността още по-голяма, ти вече се готвиш за Олимпиадата. Може би, защото не ви се е случвало да трябва да се борите за квотата до последно. Да, може би е така, да. Но при всички положения, според мен, е ще едно и също. Дали ще тренираш за допълнителна квота или ще тренираш за следващата. Да, особено следващата. Когато очакванията са такива. Тренировките са винаги едни и същи, еднакво трудни. Ще ви върна към деня, в който спечелихте въпросната световна титла в финала на ленти и обръчи. Какво спомняте от този ден? Можете ли да ни го разкажете? Как се събудихте сутринта и как се стигна до подскачането от радост? Ако трябва да съм честна, нищо не си спомням. Да, единството, което спомням от това състезание, беше, че на подиум тренировката си обърках няколко пъти посоката. И трябваше да правим една размяна, аз хвърлях на обратното. И заставам и пак играем, пак хвърлям там. И вече в шок. Аз не знам дали ще го направя това на състезанието. В крайна сметка го направих, но беше това. Каква мислите, че беше причината? Ами, причината беше за мен, залата беше огромна. Бяхме на един подиум и че тогава за първи път играхме на подиум, повдигнат, като
така на сцена все едно. Топките ни бяха червени. По тавана имаше едни цикламени такива, пак като топки големи. Не знам точно каква беше тази окраса. И насякъде всичко беше едно и също. Губите ориентация. И изгубих ориентация, защото при това пееха едно колело и като се изправи не знаех къде се намирам. Как преминаваха възстановителните лагери след световното заминаване на възстановителен лагер? Колко важни са те в подготовката? Определено един възстановителен лагер е много важен, защото цяла година ти натоварваш това тяло, всичките травми, които си получил, болешки. И дори за мен тези 10 дена, които имахме възстановителен лагер, не бяха достатъчни за 365 дни в годината. Да. А каква е ролята на добавките, които приема спортиста? Интересна истината. Добавките със сигурност имат значение и със сигурност допринасят за тренировките, за издържливостта, за всичко, но аз се бях ограничила на минимум последните години. Пиех само две неща, защото не се чувствах добре с останалите. Аз никога не съм пила нещо за сила, защото ми се случва един път бях пила нещо, което да ми даде повече енергия. Съответно бях пила и кола, и кафе. И цялата се разтреперих и не можех да спра. И от тогава казах повече, никога няма да пия да. Такива добавки. Аз ще подчертая, че става въпрос изцяло за хранителни добавки. Вероятно, да. Това е било кофеин. Предстои Олимпийската 2012 година. В началото на годината вие усещате силни болки в коляното. Въпреки това заминавате за състезанието в Киев, печелите медали там. Но не се връщате с отбора, заминавате директно на операция. Какво си спомняте от този момент? Тези болешки така общо взето ги имах няколко месеца. Опитвахме да закрепим положението, но просто минискуса няма как да го закрепиш, освен ако не спра да играя. А това нямаше как да се случи. Бяхме говорили с докторите, че ще е много бърза и лека операция, че възстановяването ще е много бързо и че без никакъв проблем, нали, там всъщност аз на 40-я ден играх на състезание отново в София на Световната купа. И така и беше, без никакъв проблем, отидах, оперирах се. А страхувахте ли се? Дали тези прогнози ще се сбъднат в точния... Да, определено се страхувах. Определено се страхувах, защото това ми бе... Не знаех реално какво е точно. Само, нали, бях чела, бях чула, че, нали, не е тежка операция, но въпреки това при всеки човек е супер индивидуално и... Аз дадах всичко от себе си, възстанових се по най-добрия начин, за да мога да се включа на 100%. А на Световната купа в София бяхте ли напълно възстановена или се наложи да стиснете зъби? Имаше елементи, които маркирах до последно, но въпреки това изпитвах болка. Няма как болката, тя мина след години дори, но не се чувствах на 100% подготвена като... не като травмата, ами като за съчетанието, състезанието като елементи, нали, като издръжливост, защото бях играла две седмици там. И разчитах единствено на опит. А кога професионалният спортист трябва да обърне по-сериозно внимание на травмата си и кога трябва просто да преодолее болката? Всъщност... тези години постоянно съм имала някакви болешки. Никога не съм събудила, да не ме е боляло нищо. Даже някой път именно ме заболи нещо леко. Боли ме на седмицата, ако ми нещо ме заболява, аз викаме, не мога се нарадвам, че нищо не ме боли, но това е нормално в професионалния спорт. Разбира се, по някой път, нали, трябва да знаеш все пак, затова са и докторите, кога е по-сериозно за
травма или просто ще отмине, както са отминавали при мен, нали, някой. Но всичко е строго индивидуално. Преди Олимпиадата в Лондон, вие сте почти категорична, да не кажа категорична, че ще прекратите кариерата си. Дори съм чувала, че последната тренировка на отбора на Раковски е била посветена на вас. Колко емоционален момент беше това? Ох, така беше наистина. Бях решила да се откажа тогава. Но честно казано съм много щастлива, че не се отказах и всъщност съм щастлива. Да, имахме шанс да спечелим тогава сребърен медал, но след това всичко, което изживяхме, нямаше да го има, нали? И затова съм до някъде, всяко нещо се случва, когато трябва да се случи. Тренировката, да, беше много емоционална, се разплаках, другите се разплакаха. И наистина беше посветена на мене, но после като се върнахме и Иляна пита всяка, нали, от нас продължава ли, и ние казахме, нали, продължаваме, и тя каза, аз пък се отказвам. Всъщност тя тогава стана президент на федерацията, нали, и ни остави на Ина Ананиева. А какъв треньор беше Иляна Раева? Успяваше винаги да ни накара да сме мотивирани, да играеме. Не мога да кажа, че сме играли много при нея, но и сме играли винаги на 100%. И това нещо така, може би от тогава всъщност се наложи и това, дето е да не играем по 10, по 20 цели без грешка. Ами две хубави съчетания с усмивка, с настроение и качество за сметка на количество. Точно така. И от тогава всъщност така си остана и последните години. Като последващите отбори, после така играхме и при Ина. И може би това и всъщност беше и основно, заради което издържахме още един олимпийски цикъл. Просто защото иначе е тежко. Ще ви върна обаче към денят на финалите в Лондон. Как протече загрявката? Напрегнати ли се чувствахте? Загрявката в Лондон ние репетирахме още от София, защото когато отидеш и се загряваш, нали, има определени минути, в които можеш да използваш килима. И ние излизахме, засичаха ни отстрани, няма никой на килима, но ние сме отстрани и всеки си пробва нещо, нали, чакаме да ни мине времето, влизаме пак играем нещо 3 минути, излизаме пак от килима. Общо взето така и продължихме там в Лондон. Напрежение имаше малко на подиум тренировката с някой от нас. Не можеше Рени, не можеше да си завърти един пирует, което Иляна е така дръпна и каза, стави тук и го върти. Там пред всички го въртя, но отстрани на една пътечка на подиум тренировката, когато бяхме, когато всъщност тя свърши подиум тренировка, тя остана там и я кара да се върти. И тя не можеше да го направи този пирует. И в крайна сметка това беше така единственото, което беше по-напрежение. Че като цяло дългото ни напрежение беше по време на състезанието, когато изиграхме, мисля, че доста така, не перфектно, но доста добре изиграно съчетание с топки, нали, когато получихме втората оценка за момента. Имахме много малко време между двете съчетания. И там настъпи малко повече паниката. И това може би се отрази след това на изиграването. Да, Иляна Раева е казвала, че тя се е усещала напрегната и че е усетила как не е могла да ви изведе на терена с правилна настройка. Вие как се чувствахте? Ами изнервени. Изнервени се чувствахме. Определено някои от нас успяха да се скрият, така да се каже, дори зад завеса, докато тя се обясняваше на някоя друга от нас. И наистина тогава и ние не бяхме достатъчно опитни, може би и това, че нямаше
Имаше две съчетания време точно, докато облечем тайката, да си намерим обръчите, уредите. И въобще всичко беше много така объркано. Какво изпитахте, когато видяхте късата лента? Ами аз още когато я изфърлих, знаех, че няма да мога да я хвана, защото аз ми преминавам през други хора, друг хоред, които те не се движат. И аз няма как дори да направя по-късно, за да хвана тази лента. Но пак казвам, че всъщност преди това имаше и друга грешка. И оттам нататък цялото съчетание тръгна надолу с краката. Да, но като има малко разклащане, да. И може би това също допринесе така до моята грешка, но да, определено тази лента до ден днешен я помня. Да, грешката в един ансамбъл винаги е и на петте момичета, тъй като не се знае кое е повлияло. Просто питам вас, тъй като вероятно сте била първата, която е видяла и е разбрала за погрешното изхвърнане. Така е, да. Само, че всъщност, когато сбърках след това, не може да си го проста много дълго време. И дори когато тренировката беше посветена на мен преди това, и аз казах, че се отказвам, след тази ми грешка аз бях още по-убеден, че се отказвам, защото не мога да си позволя отново да направя такава грешка, отново да проваля отбора. И всъщност тогава отбора, нали, се застъпи за мене. Те казаха, че искат да остана. И това беше причината, поради която аз останах. Какво научихте от тази грешка, освен, че сте истински отбор? Ами, определено ми беше много трудно. Всяко едно стезание след това за мен беше шок. Да не направя грешка. И се трепнах. Дори казах, искам да участвам само в едно отчитание, защото ме е страх. Страх ме да не сбъркам пак. Тази лента не искам, но този елемент, как че повече никой няма да го правя. А как се преодолява този страх? Страха до последно не можах да го преодоля, докато бях състезател. Единственото, на което разчитах, е това да си мога перфектно елементите, да знам, че аз се чувствам сигурна в себе си, че няма да сбъркам. Това е единството нещо, което ме държеше. А с перспектива на времето, благодарна ли сте си сега за този момент, за това, че със сигурност тази грешка ви е направила по-силна, но и отборът преживя толкова прекрасни емоции благодарение на това, че решихте да останете? Със сигурност въобще не съжалявам за нищо, което се е случило. Както казах, всяко нещо се случва с времето си, така че ние трябва да извървим този път, за да постигнем това, което сме постигнали. А колко трудно взехте решението да продължите? Ами не чак толкова трудно, достатъчно ми беше да момичета да ми кажа, че разчитат на мене и че искат да останат, защото за мен това беше най-големия шок, те да не ме обвинат това, че съм ги провалила. Промяна вече споменахме, че има обаче в треньорския състав. Ина Ананиева оглавява отбора. От помощник треньор тя става главен треньор. Вие работихте, постигнахте всички възможни титли като помощник треньор. Имате ли амбиции някой ден да поведете свой отбор? Всъщност за този момент нямам такава амбиция, защото може би съм се наситила в момента прекалено много от гимнастиката и ми трябва някакво време да се оттегли, да не съм в гимнастиката, но някой ден може би, защо не. А как ви се отрази тогава смяната на треньора? Какво се промени? Ами аз нямах проблем, защото аз и не я познавах отдавна. Също с когато бях и ансамбъл девойки, тя пак беше помощник треньор. И тя също ме познаваше като състезател перфектно. Така че нямахме проблем с нея. Като
цяло много добре ни тръгнаха нещата. Ние вече, тогава всъщност ние вече бяхме отбор. Бяхме готов отбор и беше много по-лесно да се работи с нас. Да, сигурно само нещо в тренировките промени ли се като методика? Все пак това е различен треньор, който изгражда плана за работа. Ами да, тя искаше да играем съчетания без грешка. Тя искаше съчетания без грешка, докато при Лена нямаше съчетания без грешка. Това беше единствената разлика. Общо взето, като натоварване беше едно и също. Започвате да работите и с психолог по това време. Каква роля изигра Таня Янчева? Ами, за нас Таня Янчева беше освен, нали, психолог и човек, на който заоплакваме всичко, което не сме доволни от Тина. Съответно, тя отиваше после, казваше някой път, че не сме доволни, какво не ни харесва и така нататък. Нали, това е и работата. Нали? Трябва да се разреши проблема. Но също така тя помагаше и на нея много. Тя беше с нея на всяко състезание, защото за тогава помощник треньор на нас ни беше Даниела Велчева, която тя беше съдия. И нямаше как да е и на Килима при нас и да съдиства едновременно. Затова тази роля взимаше Таня Янчева. А как Ина реагираше на... когато разбираше за вашите оплаквания? Ами, доста често се обръщаше така срещу нас. Двойно по-лошо. В смисъл, караше ни се повече, намекваше ни какво сме казали, но това с времето се размина. А какви методи за справяне с психическото напрежение използвахте и какъв беше сеанс с госпожа Янчева преди състезание? Ами, основно с нея работихме преди състезание за концентрацията. А какви точно упражнения, ако мога така да ги нарека? Ами, за бързина на реакция правихме упражнения, тя пляскаше, ние трябваше да подадем ръка, примерно чуваща морет, да реагираме по най-бързия начин. Също така, всеки път си преминавахме съчетанията на ум и много беше важно да свършим по едно и също време всички. В едно и също темпо. Да. С Катрин Велкова сте много близки. В този момент обаче тя заедно с Елена Тодорова напуска отбора. Липсваше ли ви? Беше една между доста трудна раздяла. На ней беше доста тежко в тренировките. И не можа да издържи, затова реши да си тръгне. На мен, да, тогава тя ми беше най-близката приятелка от ансамбъла. И когато си тръгна, много интересно беше, че ние спряхме да комуникираме. Не знам какво се случи. Може би 2-3 години така беше се отделила. Може би и тя имала нужда да си почина от гимнастиката, не знам. А изговорихте ли тези неща? Разбрахте ли какво е било... каква е била причината за тези взаимоотношения? Ами не, не сме навлизали конкретно в такива проблеми. Просто с времето някакси нещата си дойдоха както трябва и се наредиха. И пак си станахме близки. А Цвети бързо ли се вписа в състава? Ами, тя нямаше особено голям избор. Естествено, знаеш, гимнастиката, всичко става много бързо. Ние помогнахме, защото много важно, когато другите ти помогнат, става всичко много по-лесно. Имаше така тя леки проблеми с това да се впише, защото на състезание правеше грешки, нали, беше малко по-сурово, естествено, защото не участва никога в ансамбъл. Без толкова опит, колкото и не. Да. Но и тя с времето се нагласиха нещата и си стана част от отбора. И в този състав печелите абсолютната световна титла в Измир.
Как и къде точно разбрахте, че ставате световна шампионка? Беше много интересно. Ние бяхме в първия поток минали и държахме най-високата оценка, нали? Но предстояха да играят всички останали във втория. И ние отидахме в публиката, имаше българска агитка хора, които бяха дошли да ни подкрепят. И седнахме там и гледахме целия поток тогава. И само гледаме Русия играят вече. Бъркват един път. Нека един път нищо не е, нали? Бъркват втори път. Една, мисля, че беше паднала. И чак когато изпуснаха извън терена, казахме, нали, че имаме някакъв шанс, нали, да се случат нещата. И така и се случи. Та, изпусна извън терена. И значи имаше реално две изпускания, едно падане. И също те взеха по-малко оценка от нас и така ние станахме световни шампионки, бяхме в публиката и почнахме да подскачаме. Споменахте българската агитка. Какво за вас са тези хора, които пътуват до другия край на света, за да подкрепят българския отбор? И това определено е една подкрепа. Това са хора, които малко или много ти дават някакви сили. Знаеш, че са дошли заради теб. Наистина е хубаво, хубаво е чувството да знаеш, че се подкрепят. Печелите сребърните медали и квотата за Рио в Штутгарт. Тогава също играете без грешка, руският отбор греши, но този път сте на второ място. Чувствахте ли се ощетени? Не, не сме се чувствали ощетени. Крайна сметка сребърен медал, нали, пак е много добър резултат. Знаем, че нашия спорт е малко по-различен. Съдийките решават какво ще се случи. В годините сме се сблъсквали толкова пъти и сме били ощетявани, също някакъв път нали сме печелили. Знаем, че всяко едно малко нещо може да ни изкара дори от тройката. През следващата година, отново олимпийска година, за съжаление, вие отново усещате дискомфорт в коляното. Този път то блокира по време на състезанието в Песаро, ако не се лъжа. Успявате да доиграете съчетанието. Как събирате сили и с блокирало коляно доигравате композицията си на Световната купа? Това пак беше една няколко месечна битка с това коляно, защото хем не беше за операция преди това. Хем слагахме едни инжекции, и си мислихме, че ще издържи до Олимпиадата, обаче то не успя от натоварването, от упражненията, които са специфичните в гимнастиката, усуквания, пируети, скокове, нали. И просто то си издаде багажа по време на състезанието, защото аз пак маркирах някои елементи, нали, и ги правих само на състезания поведнъж на ден, колкото да знам, че ще мога да ги направя. И така се случи по време на съчетанието, ми блокира крака. Аз не бях сигурна какво точно ми се случва, защото предишния път не ми блокира коляното. Беше само се подул. И към край, нали, скъса се. Обаче не мога да спра. Не мога да си позволя да това се случва наистина по време на състезанието. Почнах да подкуцупам леко, не така. Обаче, понеже продължих да играя явно и да се движа, някакси ме отпусна. Върна се, може би, в предишно състояние. Блокира се, не знам. И успях да довърша в някакъв начин съчетанието. Нищо не си спомням. И само свърши съчетанието, аз почнах да рева. Нали, защото това е болка, нали, която не е никак приятна. И бързо се изтеглих от килима, нали, да не ме гледат хората как плача, нали. И всъщност тогава аз казах, нали, не мога да игра. Излизам, ние имахме още едно съчетание, след това ни предстоеше да играем на финал. Излизам и казвам, не мога да продължа да игра, какъв ми, нали, поддава. И те ми викат, нищо, опитай. И аз казвам, ма не мога. В момент, в който тръгвам да правя нещо, то отново блокира.
и вече тотално спря, това почна да пулсира, да се подусе. И тогава вече сидахме там, трябваше да отидем при доктора, който е на състезанието, да вземем бележка, че... Няма да участвате в следващия финал. Не може да участвам, да. А с оглед на това, че ситуацията се повтаряше, беше ли ви страх, че сценария може да е същия? О, това беше най-големия ми страх, може би. Че всичко се повтаря. 4 години по-късно, пак по същото време, пак оставаха 2 месеца при Олимпиадата, пак беше при Световната купа в София. И аз пак съм в същото положение. Но поне този път бях подготвена, нали, как ще протече целият процес, колко ще се възстанова. Кой ви беше най-голямата опора в този момент? Ми най-голямата ми опора беше това, че всички знаеха, отбора и треньорите знаеха, че ще се справя и разчитаха на мене и това ме държеше, ме правеше силна. Завръщате се ударно, спечелвайки 2 златни медала на Световната купа в София, където се сбогувате с българската публика. Какви бяха емоциите ви тогава? Ами тогава някакси като излизах да играя на тази купа и знаех, че всички мене гледат. Имах чувството, че ме гледат, само дали ще издържа или не. Е, така ми беше някакво много напрегнато. Но факт, че нещата се получиха отново добре и че спечелихме тези 2 златни медала, се успокоих малко нещата. И вече там след това състезание имах още малко време да се възстановя, нали. Но страха за това, че на Олимпиадата ще се повтори, си остана. А преди това, докато вие се възстановявате, в отбора играят Бубето и Снежи. Притеснявахте ли се, че като се върнете може да загубите мястото си в отбора или това не подлежеш на коментар по никакъв начин? Ами, не мога да кажа, че съм се притеснявала. Те не се справяха лошо. Просто знаех, че това е моето място и аз ще се боря за него. И, нали, треньорите разчитат на мене, защото малко или много те нямат същия опит, който имах аз. Няма как да не ви попитам за случая с Цвети Стоянова. От позицията на времето успяхте ли да си обясните какво се случи тогава? Ами, честно казано, не си давам особено голяма сметка и обяснение, защото реално тя беше в залата, тя каза, че не иска да тренира. Ние първоначално естествено казахме как така, нали, не можеш да се откажеш сега, нали, остават 2-3 месеца до Олимпиадата. Но във времето видяхме, че наистина тя не го иска това нещо и че е тежко. И спряхме да убеждаваме, нали, примирихме се, защото сега естествено, че на сила никой не може да накара. И тя всеки ден идваше и казваше, аз се отказвам. И ние общо взето малко бяхме както разигравани. Всеки ден или ще дойде, или няма да дойде, или идваше път за малко и си тръгваше. Някакви такива неща бяха. Много странно беше всичко. И ние нямахме избор. Смисъл, нямаше как да спрем да тренираме, защото това е нашата мечта. Ние сме 7 години този отбор. Се да, борим да, за това нещо. И продължихме да си тренираме. Тя се отказа, каза, че не иска повече и така приключиха нещата. А имаше ли други сигнали, които тя даваше преди да откаже да тренира? Не, само обясняваш, че е тежко. И то на всички не е било тежко. Смисъл, това е спорта. Тоест не сте усещали по никакъв начин, че може нещо подобно да се случи? Не, не съм. Имахте ли възможност да поговорите с нея или има неща, които между вас са все още недоизказани? Ми много, освен, нали, след като ние се върнахме от това европейско, когато тя беше в болницата,
Всъщност ние ходихме два пъти, в които един път не ни пуснаха, а беше още самото начало. И втория път, когато отидахме всъщност, тя бяхме аз, Цвети и Бубето. Мисля, че болницата, трите отидахме да я видим, също тя тогава стана с нас, направи първите си няколко крачки след тази цялата история, която лежеше и не можеше да става. И тогава не знам какво се случи, просто тя спря да комуникира с нас. Може би искала да се отдели от това, което се е случило по някакъв начин, като защита. Не знам, защото реално до ден днешен никога не съм имала възможността да се седна да говоря с нея, да я питам какво е станало, защо така е станало. Не знам дали е подходящо да я питам въобще това нещо, дали е добре, не знам. И всичко си остана и така. Много се зарадвахме, когато ни покани тя всъщност на премиерата на филма, който направи, защото това беше някакъв сигнал от нейна страна, че тя би искала да сме там. И ние отидахме да уважим, разбира се. Тоест има неща, които бихте искала да й кажете? Ами може би някой ден, ако имаме тази възможност, бихме си поговорили. Това категорично не е нещо, през което всеки един отбор може да премине. Какво ви костваше на вас това? Ами, това не е никаква, нали, хубава новина, когато ние научихме пътувайки за това състезание и да, бяхме готови да се върнем. Но реално и да се бяхме върнали, ние нямаше какво да направим. Защото да седим пред болницата, да чакаме на нещо да се случи. Нямаше какво. И тогава Еляна ни каза, продължете, няма какво да направите. По този начин ще един вид ще прикрепите. Нали? Тогава всъщност аз си помня, че те ни дадаха още един медал. Ние тогава спечелихме един бронзов медал. Защото... А това състезание пък беше едно от най-кошмарните, които сме имали. Първо, че на едно съчетание ни объркаха музиката. Да, тогава вие сте тази, която взима решението отбора да излезе от килима. Не мога да си представя как в тази ситуация успявате да мислите рационално и да... Ами, всъщност, тогава, честно казано, толкова ни беше се така, какво ще изиграеме. Викам, няма какво да губим, излизаме. Ако ни пуснат да си го поиграем, ни пуснат. Ако не, исках да вляза под килима. Срам. Но както и да е, мина това нещо. Много тежко състояние. През цялото време плакахме всички. И то медал, дори не можахме да му се зарадваме. Някакъв медал там на европейско сме спечелили. Голяма работа. На момичето, нали, се бори за живота си. И също тогава ни дадаха на стобичката още един медал за нея. И аз тук един медал и една жабка имаше. И исках да ги занеса в болницата, но те тогава не ни пуснаха. Успяхте ли да ѝ го дадете? Не. А бихте ли искала да ѝ го дадете? До днеше не, защото когато тя избра да не общува с нас и прецених, че може би не няма да е окей, това нещо да й го дам. Но един ден бих й го дала, ако иска. А с отбора изговаряхте ли си ги тези неща в този тежък момент или всяка се беше затворила в себе си? Всяка беше в някакво ново състояние, така тежко. Всяка си ревеше, всички си седяхме така по-отделно. Беше много гадно. Треньорите нон-стоп говориха с нас, психоложката, всякакви хора дори, които знаеха какво се случва, идваха, нали, да ни казват, да ни подкрепят. Много кофти момент, но в крайна сметка се радваме, че тя е жива и здрава. Да, което е най-важното.
А как помогнахте на Буба да се впише толкова бързо в отбора? Да, тя се справи страхотно, но сигурност без вашата помощ и подкрепа, без това да я приемете по този начин в състава, нещата щяха да стоят по различен начин. Ами спомените ми са, че оставах с нея след тренировка да й помагам за съчетанието, да й показвам някакви допълнителни неща, които са по-така пикантни, нали, не просто да ги играеш, като гледаш. Тя наистина успя много бързо да се впише. Естествено се наложи да направим някакви леки промени, защото едно от съчетания беше направено по цвети. Тя на нея беше по-трудно да ги направи тези неща и попроменихме, за да може се пак да играе след две седмици. То даже нямаше и две седмици, една седмица, но на европейско първенство за първи път живота си. И наистина абсолютен герой беше. А чисто психически как реагира тя на цялото това напрежение? Според мен тя нямаше толкова време да се осъзнае какво точно се случи. Дори не съм сигурна до последно дали осъзнаваше какво се случва, че играе, че спечелва, нали, дори за Олимпиадата. Нали. Просто всичко беше в толкова кратък период, че не знам дали си е дала сметка какво се е случило. Преди Олимпиадата заминавате на лагер в Флорианополис. Каква беше атмосферата на лагера? Страхотна. В кавички, естествено. Много гаден лагер. Много тежък. Условията бяха много влажни, така да се каже, защото там всеки ден валеше. Беше също време, нали, хем топло, хем валеше, хем ленти, пет ленти, ужас. В залата нямаше климатик. Само някакви тренировки, оставаш тренировки, лягаш, часова разлика, ядеш, спиш пак във влага някаква. Беше като цяло много така кофти момент. И си спомням дори, че снимахме също такъв филм, който сега излезе, нали? Само че за нашия олимпийски цикъл. И Ляна пращаше кадрите на човек, който ги гледаше. Той каза, а може ли малко по-ведри кадри да има, защото всичките се кадри, всички са много нещастни. И тогава почнахме да се правим вече. Тоест има и сценарий. Ще снимам. Се усмихвахме. А коя е историята от лагера, която разказвате най-често? Ами на мен това ми беше най-смешното. Че сме изглеждали много неща си на тия снимки. Как преминаваше един ден на този лагер и какъв беше планът, който следвахте в тренировките? Тогава трябваше да играеме по 3 съчетания без грешка, но ред. Горе-долу на един ред успяхме да ги изиграем, на другия не винаги. 5-6 може би сме играли. Защото с тези ленти беше наистина пълен кошмар в тази влага. Спомням си, че имаше много хора, смисъл хора от гледна точка на екип, който бяха там. Всеки искаше да се изкаже, да си даде мнението. Всъщност тогава много се радвахме, че Иляна имаше интернет в залата, защото седеше на телефон и гледаше там някакви неща и по-малко ми обръщаше внимание. И това така ни спасяваше. Допуснахте грешки в квалификациите. Какви емоции изпитахте след завършването на квалификационния ден? Ами, тогава, може би, за първи път в живота си почувствах, че аз няма да вляза. В смисъл, няма да успеем да се класираме за да играем реално за много боя за медалите.
И беше много, много седяхме, гледахме всяка една гимнастичка от индивидуалното, как играе, как всички се, защото те тогава им беше последния ден, как всяка, която се отказваше след това, се сбогуваше, нали, с публиката, ние седяхме и ревем, публиката гледаме, ревем. И на следващия ден, всъщност тогава Иляна ни даде крила. Накара ни да променим изцяло мисленето си. Каза, влизате сега в залата с настроение, усмивките, да не ви слизат от лицето. И наново почваме. Не. И така и стана. Ние наистина и се доверихме. Всъщност тогава единственият проблем беше, бобото беше с чупен крак. Но не знаехме, нали, че е с чупен крак тогава още. Знаехме, че много я боли. Тя само тогава на нея се скръцна с зъби, нали, и каза, няма сега тук да ги проваляш. И всичко свърши. Ние продължихме, играхме, настроение, бяхме на един килим с отбор на Италия. Те седяха и така и се чуеха какво става, нали. Все едно някакви други хора бяха. Така се чувствахме, нали. И това помогна. Някакси помогна, положителната енергия помогна и успяхме да се събереме, но а тогава, като сбъркахме, за мен беше шок, защото ето, пак се повтаря. Край. Ужас. Но все пак е в деня на квалификациите, слава Богу. В деня на финалите изигравате и двете си съчетания без грешка. Изпитах удовлетворение от добре свършената работа. Нали, не знаех още какъв е резултата. Бях щастлива, че всичко свърши. Че мога да си отпусна душата най-накрая, защото вече след тази пяза със сигурност нямаше как да продължа повече. И страхът от грешка падна ли от плещите? О, да, определено падна. Бях много щастлива, че не съм сбъркала. И след това вече, като разбрахме, че сме трети, изпитваш само едно наистина удовлетворение и избъдване на мечта. Коя от съотборничките ви първа забеляза, че печелите медал? Естествено, нашата Християна, която винаги всичко забеляза първа. Тя е нашия сокол. Винаги чува. С очите имаше малко така проблеми, нали? Не беше много надалече, но всичко чуваше. И беше много в час. Тя беше първа, нали? Емоциите от тази олимпиада за вас са коренно различни. Ставате и знаменосец на България при закриването на олимпиадата. Какво е това за вас? Ами, всъщност беше много, много се зарадвах, когато ми го казаха, че ще бъда знаменосец. Защото съм гледала само по телевизията. Никога не съм присъствала нито на откриване, нито на закриване на олимпиада и наистина се почувствах специална. И естествено щастлива, защото аз навсякъде си ходих с медала, дори на закриването бях с медала. После съжалих естествено, защото като се прибрах целия беше на драм. Но какво направиш? Момента от спечелването си остава. Да. На летището в София еуфорията беше не по-малка. Аз няма да забравя този ден, пък си представям за вас. Очаквахте ли да е толкова емоционално? Не, разбира се. Аз по принцип не съм много емоционална. Рядко си показвам чувствата, но тогава, естествено, нали, бях капитан на отбора, трябва да аз изляза първа. В момент, в който се отвори вратата и аз тръгнах да излизам, оп, и се върнах. И спочнах да ревя. Не очаквахте да има толкова много хора? Да, им стана много мъчно. Всъщност тогава ми беше мъчно, че всичко свърши. Наистина им беше мъчно. Нали, бях естествено много щастлива, но
някакси не си представях сега какво ще на следващия ден. И ми ставаше мъчно и знаех, че няма съм повече с тези хора постоянно. И всичко ми беше едно такова смесени чувства имах. Тогава ли решихте да се качите при нас на Белмекен? Ами малко след това всъщност. Аз си починах точно 10 дена на възстановителен лагер. Ходих на възстановителен лагер. И колкото друг път 10 дена на възстановителен лагер. И тогава Ина ми се обади, ме пита какво ще правиш. Искаш ли да отидеш на Белмекен? И аз казах ми добре. Пък аз много харесвах лагера на Белмекен. Беше ми много приятен, защото правиш нещо по-различно от обичайното в залата. И нямаше и какво да правя, нали? Викам, добре, ще да се кача, нали, да помогна. Беше ми такова интересно. И се качих така с вас. Момче, като се качих и като ви видях там, и блокирах. И към бе, сега какво трябва да правя? Беше много А искахте ли вече да станете треньор на ансамбъла? По принцип, винаги съм искала да стана треньор след като се откажа, нали? Не съм била тези така с гимнастика, не, повече не искам да чува, нали? И после, нали, се върна пак, защото обикновено така става. Аз си казах, че искам да бъда треньор. Нали, не знаех, че толкова бързо ще се случат нещата. Но така се случиха, че останах. Но тогава ми беше интересно. Възрастовата граница между нас не беше голяма. С Мони сте на почти една възраст. Как го преодоляхте? Ами всъщност Симона, тя също ми беше много близка там по едно време, когато беше при нас, защото се случи там, имаше един период, в който тя дойде, после си тръгна, после пак дойде. Бяхме си близки, в стая сме спали заедно и беше малко странно, по принцип, като цяло. Притесняваше ли? Ами притесняваше, но от така гледна точка, че не знам колко ще имаме респект. Но всъщност нещата се получиха доста добре с нея, защото успяхме да разграничим приятелството от работата в залата. Именно тук е момента да ви попитам според вас каква трябва да бъде тази дистанция между треньора и състезателите. Според мен трябва да има дистанция, трябва да имаш уважението и респекта, да не допускаш да си ставаш чак толкова близък с състезателя, защото няма респект. Трудно се управлява човек срещу тебе. А какво научихте от Весела? Весела ми беше много интересна, въпреки че пък мен беше срам от нея в началото. Не я познавах. Всъщност аз съгласих реално да бъда тренировка с сина. Това беше за мен една изненада, нали? След като Ина се отказа, нали? Защото ще да има деца. И беше срам от нея. До ден днешен дори не мога да се обърна към нея и да кажа Весе, еди, какво си? Не мога да кажа името. А как работихте заедно? Ами, според мен бяхме един много добър колектив, защото аз определено бях обратното на нея. Успявах да я успокоявам, да не може чак по този начин да си изразява, нали, по който тя искаше работата в залата, нали. Аз всъщност на мене ми беше много трудно, защото аз имах чувство, че още съм бях с вас на килима, не с нея от страни. И бях между средата бях. Тоест е респектирала и вас по да, един или друг начин. Разбира се, но с времето, нали, нещата се попромених, аз вече почнах да осъзнавам къде трябва да се намирам. Но това, че бях и там, според мен много помогна и специално и на нея също, защото тя идваше от Швейцария, естествено, нали, била е пак стар треньор на ансамбъла. Но
Много неща и казвах как трябва да се случат, какво да направим и така нататък. И тя слушаше. Много се слушаше в нещата, които ѝ казвах и проработиха. Тоест и вие сте научила нещо от нея и тя от вас? Еми, аз със сигурност съм научила. Надявам се, че и тя е научила. А има ли нещо, което можете да кажете, че сте научила от нас като отбор? Предвид това, че сме първия отбор, на когото сте била треньор. Разбира се, да. Аз мога да кажа, че освен, нали, че в началото и при вас имаше промени, нали, в отбора, мога да кажа, че във вас видях един много силен отбор. Още от самото начало. Въпреки, че, нали, не бяхте заедно преди това, нали. Някакси много бързо се случиха нещата, много бързо останахте един и друг. А вие очаквахте ли го? Не. Каква беше основната разлика между... Тоест, каква е основната разлика между Ина и Весела? С оглед на това, че сте работила и с двете. Ами Весела е много голям фантазьор. Определено. И затова толкова добре се получават съчетанията, които измисля. Докато Ина, тя е малко по... тя пак е много изискателна, но по съвсем различен начин. В какво се изразяваше тази разлика? Ами, Весела беше много детайлна. Дори понякога път прекалено много навлизаше в детайла, пък оставаше другата работа по-назад. Докато Перина беше по... измислени са вече съчетанията да се работят. Mm-hmm. Нали, сега там дали ще има една ръка или един крак повече грешно направено или нещо такова, ти се обръща толкова много внимание. Аз дори един път си спомням, че от една снимка аз съм първа в една колона и имаме една снимка на един елемент, в която сме всички трябва да правим едно и също. И аз съм най-отпреде и аз виждам, че моята ръка е така, а на другите е така. И се чуда, защо никой не ми е казал. И така си я промених тогава сама. Ние все пак работихме и с други хореографи. Аз си спомням Светлю с таблетчето, че нон-стоп следеше точно за ето такива малки детайли, за всяка една ръка, за всяко едно пръстче. Така е, да, така е. Нещата доста се промениха. Дойдоха хореографи да работят тогава. Ние не сме имали тази възможност, нали, да имаме такива хореографии. Доста от нещата дори сами сме си ги мислили. Като цяло дойде една много така нова мода в гимнастиката, според мен. И Весела определено успя да наложи с нейните композиции тази разлика. Каква смятате беше разликата между нашия отбор и вашия? Може би не трябва да съпоставяме играта на терена, тъй като играхме по различни правилници с различни треньори, но чисто като характер и като отбор. Аз, между другото, доста често намирах прилика между теб и мен по характер на Килима, защото ти също беше така по-мълчалива, не си изказваше така мнението, върши си работа, играеше си, каквото трябва всичко правеше и аз бях по същия начин. Нали, сега с някакви изключения, само когато някой много ме ядоса, тогава се обаждах. Да, и аз докато си по една ред си работи. Да. И много често така съм правила, но също време сме супер различни хора. Разликата като цяло в отбора, според мен, е, че вие много по-бързо станахте отбор, отколкото ние, защото ние се поизмъчихме в първите години. Беше много трудно и също така си мисля, че там, когато имаше така един запад, беше много по-трудно да пробиеме пътя. И вече, когато дойдохте, вие имахте някакво поне ниво, което да продължите, нали?
Защото... Да, беше си доста отговорно. Трябваше да защитаваме голям. Също така беше много отговорно, естествено, но... Но някакси не се едно, не тръгвахте от нулата. Да, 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 именно това искам да кажа, че трябваше да защитаваме медал от Олимпиада, което... Да. Но вие се справихте по най-добър начин. Кое беше най-голямото предизвикателство, пред което се изправихте в работата с нашия отбор? Ами... За мен най-голямото предизвикателство беше това да мога да съм вече като треньор спрямо вас, нали? Защото с много от вас, нали, се познах преди това. Също време никога не съм искала да бъда някакъв лош треньор. Аз смисъл лош имам предвид да се карам. Някакси ми беше много хубаво да ви правя забележки, защото ги правих само когато знам, че има нужда и съм на точното място. И не беше нужно да ви се карам, да ви викам или нещо от този сорт. А вие ме разбирахте само с един път казване. Да, именно това е следващия ми въпрос. Повечето треньори по художествена гимнастика са не само емоционални, но и доста експресивни. Вие никога не сте повишавала тон. Това по някакъв начин сте се контролирала и сте се сдържала или по-скоро това се дължи на спокойствието, което е привидно излъчвате? Ами, специално с вас не ми се е налагало. То именно след това, когато дойдоха нов отбор, се е случвало да повиша малко повече тон, но момичетата бяха по-неконтролируеми. Но... А и вече аз може би бях и по... Олегнал като треньор, нали? Наистина началото беше по-трудно, но при вас никога не се е налагал. Пък аз трябваше да компенсирам. А като говорим за емоции, плачете ли? Ами, все по-често плача, все повече. За какво най-често? Ами... Случвало се да плача дори на филми. Просто... Емоционалното ми състояние е по-различно вече. Което е разбираемо за момента. За момента, да. Но някакси дори и преди това, последната една година ми беше така много странна, много тежка, преди да се откажа. Случиха ми се неща в живота, които, нали, за мене не бяха хубави. И това нещо малко ми разби психиката, но въпреки това вече съм добре. Да, това човек да изпитва емоции, в това човек да изпитва емоции няма нищо лошо. Аз също, откакто прекратих спортната си кариера, много по-често плача. И дори сестра ми постоянно ми казва, ти си станала друг човек, как така ревеш от всичко? Просто може би този самоконтрол, който спорта изгражда, и ние все пак, и вие като помощник треньор на националния отбор, няма как да си позволим да показваме емоциите си. Може би това е била причината. Да, винаги сме се държали под напрежение и това ни е държало. Весела споделя, че ни е провокирала, използвайки понякога дори актьорските си умения. Включваше ли ви в сценария? Ами... Виж сега, много често се е налагало да се включа в сценария, защото няма как едната да иска нещо, да бъде да е наобратно. Защото по този начин, примерно ако вие сте имали на мен доверие и знаете, че тя го прави нарочно, нали, не е окей, спрямо не аз да го направя, но въпреки това много пъти съм го и правила. Нали, съм казала да ни обръщате внимание. Но съм се включвала, да. Кой беше момента, в който изпитахте най-голяма удовлетвореност? Може би освен Олимпийските игри. Ами, мечтата ми, след като се отказах, беше, нали, да стана треньор и да подобря моите постижения като състезател. И това нещо ме правеше щастлива, че го правя, защото се получаваха нещата и така, както аз исках.
А има ли момент, в който сме ви разочаровали, независимо дали с представяне или с, може би, някаква постъпка? Не, не съм била никога разочарована. Може би просто някой път нещата не съм ги приемала чак толкова лично. Но нямам такива лоши мисли, спомени. А какво си спомняте от 8-8 в Токио? Ами тогава си спомням, че аз бях на 100% сигурна, че вие ще вземете златен медал. Защо? Ми беше едно усещане и другото, което беше, че предишния ден Русия имаха много по-малък резултат и трябваше нещо извънземно да направят, за да минат над нас. А притеснявахте ли се? Изиграем. Не, не се притеснявах, защото винаги, някак си винаги усещах дали ще си изиграят съчетанието или не. Дали ще сбъркате, защото усещах ви като вашето спокойствие, го усещах и аз. В смисъл такъв, ако видя, че някой от вас нещо е притеснено, тогава, нали, аз викам нещо не е окей, нали, нещата. И даже много пъти се случва, примерно, ако видя, че някоя по-така се разклатила, примерно казвам, навесела. Викам, отиди и приеди кой си, нали, да му кажеш нещо, да го успокоиш, нали. И тогава бях толкова подготвени, че нямаше. Единството, което тогава ме притесни, беше на Мадлен кръка, че беше проблем. И се притеснявахме дали ще се направи флетето. Поемата и следващия отбор. Чувствахте ли се вече по-уверена като треньор? Определено се чувствах, да, по-уверена. С по-голямо самочувствие. Много различни деца. Много. Нищо общо нямаха с вас. Определено имах чувство, че там трябваше от минус нулата да започнем някакси. И беше доста по-трудно. Направихте и доста промени в състава. Как се взима едно такова решение от страна на треньорския щаб? Ами, също те бяха наложителни, защото просто нещата не се получаваха, не успяха да се сработят с момичетата като начало в този състав. И просто беше наложително да се... Те бяха много качествени деца, но всичките те бяха много строги индивидуалистки. Половината не бяха играли в ансамбъл никога. И някак си индивидуалното по принцип си малко по-големи егоисти. И трудно беше сработването и всъщност те не успяха. Затова се наложиха тези промени. И след тези промени, след този старт, все пак отборът печели абсолютната световна титла. Това ли беше най-сладкият момент до момента в тренировъчната ви кариера? Да, ние спечелихме олимпийското злато, но сама казвате, че бяхме достатъчно подготвени, беше очаквано. Ами бях щастлива, че всъщност станаха първи, защото това беше единството, което с Весела нямахме като треньори. Ами, тази олимпийска, световна титла. И затова беше така много... Бяхме доволни, просто бяхме доволни, че е свършената работа. С какво е по-различно новото поколение? И вече говорихме за нашите два отбора. С какво е по-различен новия отбор като характер и момичетата, които играят в момента? Те са също изключително борбени. Вече смятам, че можем да ги наречем много дисциплинирани, заслужиха световна и европейска титла. Ами различни бяха с това, че като цяло всичките бяха много по-малки. И зелени съответно, нали. Трябваше им много повече
Дори в момента не мога да кажа, че са много опитни все още. Да, растат, нали, растат като отбор. Сега пак се наложиха някакви промени в състава. Като цяло не е лесно, но определено сега, като ходя да ги, ходих да ги видя няколко пъти, определено изглеждат по различен начин. Да, също много харесах новите композиции. Зрителите, предполагам, ще са ги видяли, когато ще излъчваме предаването. Вие какво мислите за тях? На мен също много ми допаднаха. Много са различни от това, което до сега ги са играли тези момичета. По-сложни ми се сториха. Може би, защото ги виждам и вече в по-такъв момент, който са поизработили елементите. Нали, не ги гледам от самото начало, как се мъчат там и тоя тежкия период, където изработваш съчетание денонощно. И наистина ми харесва, казах и на Весел, че ми харесват. Според мен ще имат успех. Желаем им го от сърце. Миналата година, година преди Олимпиадата, напускате треньорския щаб на ансамбъла. Тогава знаехте ли за тази прекрасна новина или други бяха мотивите? Не, не знаех тогава. Чувствах се... Тази година се чувствах много... нещастлива, така да се каже. Нещастлива и... Дори много пъти в залата се чувствах неполезна. Осъзнах, че всъщност е дошъл един момент, в който трябва да се оттегля, защото няма смисъл. Нямаше смисъл от моето присъствие. Аз, след като не изпитвах удоволствие от това, което правя и от това, че много пъти ви му казах на Весела, не се чувствам полезна. Тя каза, защо, нали, прави това, прави онова. Опитах, дадах си шанс, но въпреки това не се получи. Живота ми, личния ми живот също не вървеше. Пък вече съм на една възраст, която трябва да си обърна внимание на личния живот, защото сега от залата не съм имала време за абсолютно нищо. И така се случи, че всъщност си срещнах човека и нещата просто се наредиха. Да, може би в един момент човек се пренасища и това да започнете да се развивате в друга област, в личен план, мисля, че е било най-доброто решение, щом си се чувствала по този начин. Да, и вече всъщност като се отказах, нещата станаха много бързо и то беше веднага след като се отказах, нещата се случиха, така че просто е трябвало да стане. Сега успяхте ли да си починете и да отделяте повече време за себе си? Ами да, сега вече мога да кажа, че съм си починала. В началото, като се отказах и не знаех какво да правя. Седях под напрежение, чаках някой да ми се обади, да ми каже, трябва да отидеш еди къде си, да направиш еди нещо си. И е така седях и не можех да се отпусна. Не знаех какво да се отпуснеш. Но с времето, нали, в комбинация и с преминността, която накараше да спа по цял ден, си починах. Каква прогноза бихте могла да направите за Олимпийските игри в Париж? Ами всъщност за момента не мога да кажа каква прогноза, защото не съм гледала почти никой. Също така, доколкото разбрах, Русия е ще бъдат допуснати на Олимпиадата. Въобще, последните две години тях не съм виждала какво правят, не съм следяла, но мисля, че нашите момичета с тези съчетания им са абсолютно конкурентно способни. Просто се надяваме да си ги изиграят. Да, стискаме им палци. Какъв съвет бихте дала на хората, които ни гледат? На спортистите и на хората, които искат да се развиват в друга сфера и чисто човешки се нуждаят от мотивация и от съвет от един шампион. Ами аз бих казала на хората никога да не се отказват от това, което искат да постигнат.
да вярват в себе си и да бъдат много позитивни, защото колкото сме по-позитивни, толкова по-лесно се получават нещата. И вие в Рио го доказахте. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Ние имаме един подарък за вас. От целия екип на Отвъд подиума и от Макарон БГ. Заповядайте. Благодаря. Също така ще ви помоля да ни напишете нещо в тази книга. Каквото искате от сърце. Не спирайте да радвате хората и да ги запознавате с различни личности. Успех! Благодарим много. В Рио сте имали сериозна борба с лентите, но все пак те ви донесоха и най-голямото щастие. Ще ви помоля да ни разпишете тази лента и един от нашите зрители ще може да я спечели в игра в Instagram профила на Отвъд подиума. Много благодаря. Беше ми изключително приятно да поговорим за гимнастика. И на мен благодаря за поканата. Това беше всичко от нас. Абонирайте се за канала ни за повече видеа и интересни истории.